Просто хора, това е първият ми клип и се надявам да ви хареса. Започваме едно. Ето къде ни хвана. Да знаете, ще се опитвам да правя и други интересни клипчета, защото се надявам наистина да ви харесват. И се абонирайте. И аз не знам, да се абонирайте, моля ви се. Какво тук има? Сериозно? Кажи, кой ще жив? Кой иска? Кой иска? Ето. Снимам и на други игри. Снимам и на него. Някаква овца. Да. Как това път ще се спомня? Тук. Свободно. Добре, защо падна? Ау, айран. Може би тук ще живеем. Ще се опитвам да правя и чаленджи. В този клип благодарете на Павел Китиков. Той ми изтегли. Забравих как се казваше. Изчакай. Точно той ми изтегли Мобизен. Той ми показа всъщност Мобизен. И благодарете на него за този клип, ако ви е харесал. Дайте лайк. Това обикновено се казва накрая, но сега може. И колко бързо минава това време. Това ще ни е къщата. Ако знам къде ще правя и стримове.
И, оле, напоследък много забравям. А къде ми беше къщата? Аз си загубих къщата. Спокойно, че е заменима. Колко те обичам. Къде е къщата? Дали ще си открия къщата? Крава, пати. Кажете, ако искате да тази поредица на Майнкрафт, кажете. Пишете в коментарите. Моля за тези, които просто гледат клипа и нищо не знаят. Направете си YouTube канал. Много лесно се прави. Първо трябва да отидете в YouTube. Вие знаете къде е YouTube, нали? Нали знаете? Знаете ли? Направете си YouTube канал. Вече можете да пишете коментари за клиповете ми. Да, откри си къщата, падне. Но по-тихо. Трябва да сме по-тихи. Най-великата къща нямаш дом. Добре, почвам да търся неща. Някакви неща. И ако искате да си направите свой собствен YouTube, ако искате да снимате, да не снимате собствения екран, като да си снимате собствения екран, както аз правя. Гледайте си Мобизен. Много е удобно, наистина. Само играеш и само че снимаш. Аз искам да си направя чаркол. Искам да се отгърка. Няма да говоря. Айде излизай, младежа. А не, Лъчезар да излезе от туалетната. Добре, не. Това е рано още, когато кажете. Сега клипът ще свърши заради майка ми. Още няма да свършва. Нещо съм пуснал на Shift. Бързо, къде ми е къщата? Не знам, защо бягам бързо.
малко воду. Шикичка не ми е удобно много прищят. Аз говоря много тихо, да знам. Чувам се много зле. Това е само защото не искам да продължат да разговарят родителите ми. Къде си е мама? Виж това е цвето. Виж нещо стана цвето. Изведнъж. Да ме кокеша, къде ще? Да кокеша, откъде нещо? Гледам за този звук. Какво? Излез